Добро утро, мили мои! Добре дошли в един без друг. Това е последния ни ден в Родос. И сега отивам отново до Стария град да взема Мина и Влади. И тримата заедно хващаме автобуса и отиваме на аквапарк. Малко да разпуснем, да се забавляваме и ще ви държа в течение, ще ви направя част от цялото това нещо. Подозирам, че ще има излагащи моменти. В зависимост от това до каква степен са излагащи, ще преценя дали да ги видите или не. Но аз не обичам да изрязвам много компромати, така че до след малко. Стигнахме между другото от Родос до аквапарка, който е в Фалераки. Таксито ни излезе 22 евро, но то леко беше по предварителна оговорка. The password is I love water park. Yes, so difficult. Thank you, go. Aloha! Mwah. Не виждам да танцувате. Трапеме гала. I get a good feeling. Така, само да направя едно включване. Аквапарка в Родос не е лош. Не е най-хубавия, на който съм бил, но става. Входа беше 27 евро на човек. Обяда горе-долу ще ви стъпи около 15-20 евро.
И сега гърците ще пият митос. Айде, си каме на здравето от малко. Ямас. Митос, ямас. Я кажете едно мнение за храната в аквапарка на Родос. Влади? Това е най-гнусната храна, която съм ял някога. Не идвайте тук. Да, наистина беше кофти. Моля да се кажи. В тази храна нямаше грам мазнинка. Сухота сухо. Сухо. А това от преди малко? То си остава за Това вас. беше нещо, което само влезна в нас. Точно Влезе. така. Нямам Без търпение грам да вкус. излезе. Тя е недоволна. Ново начало на Делян Пеевски и Йордан. Където се вика, българите пак предадоха турците. Ей, това е живот. Едно кратко включване да обясня на 2 на 3 как протичат нещата в аквапарка на Родос. Не сме особено очаровани, първо защото изглежда старичък, не особено поддържан. Храната тук е отвратителна, меко казано. Входа беше 27 евро, което нали е окей. Храната беше скъпа, но и това е окей. Проблема е, че аквапарка е разположен на един хълм и абсолютно навсякъде всичко е в стълби, баири, парзалките са много разпръснати, не е разделено на някакви по-адекватни зони. Наистина много е хаотично и половината ни ден мина в това да изкачваме стълби и баири по слънцето, което поизнерви малко. Иначе има интересни зони за отдих с шезлонзи, насянка. Сега тук където сме отгоре с такива работи. Но там където е реката има много хубава зона, която всъщност е с палмички, дръвчета, хращчета и всякакви такива неща, където наистина е приятно, пъстра сянка, лек ветрец има и високите температури не се усещат така. Но като цяло, ако трябва да дам оценка, бих дал може би 3 от 10, не повече. Първо заради организацията, заради разположението, заради поддръжката, храната много смъква от оценката ми, а и тук наблизо няма откъде да си купиш друго. И това е от проблемите. Но общо взето, ако искате такъв експириенс, идвайте, просто имайте едно на ум. Елате подготвени, може би, вземете си нещо за хапване преди да дойдете, защото тук никой не проверява дали имате нещо в чантите, просто си го пъхате вътре и влизате. Надявам се да съм ви спестил главоболие и разочарование. Radši budeme u toho, jak někam ten